отново. Сега реших да направя един клип, след като съм извършил тестовете на този регулатор за обороти, въпреки че някой казва, че си е димър, а което си е така. Защото цялата работа се въртеше около този димър. Другото нещо, значи то наистина става за дрелки и за древни такива четкови мотори, но наистина не става за асинхронни двигатели, които си има с кондензатор. Единствено ще стане с този лабораторен регулатор за обороти, въпреки че това си е регулатор за напрежение. И това е съветския латръс, който се казва. Той е произведен в Грузинската ССР и е производство 60-те години на 20 век. Това е в края на 70-те години на 20 век, но което вече знаете, че съм го подменил вече вътре карантиите. И това е тук пирографът, с който ще направим експеримент. И ще ви покажа, че горе-долу става с този регулатор. Сега, другото, че това е много опасен автотрансформатор. И лошото е, че намотката вътре не е галванично разделена, подобно на обикновените трансформатори еднофазни. И даже аз не ви препоръчвам, и руснаците не препоръчват да се правят пирографски изделия с него, защото има голяма опасност от токов удар. Така, може да започнем. Така, пирографът ще го включим и ще му направим една малка проба. Сега ще го включим. Потенциометърът му е до край. Трябва да го махам това да не пречи. Така, значи това може и така да остане. Защото има някои неща, за които трябва да се внимава. Как се слагат тези неща. Защото аз също не препоръчвам за творчески дейности този автотрансформатор. Той е лабораторен. Използва се само за специализирани неща. И обикновено там шанса да ви удари ток е много голям. Така, я тук изключено. Така нагласяме камерата. Както и вие трябва да видите това да свети дисплея. Така. Ще гледам да съм максимално кратък. И после ще обясним там как се движи синусоидата. Така. Сега. Айде тук. Включваме, нали не свети. Ето. Изключваме едното осветление. Увеличаваме. Това е увеличено. Не знам дали виждате добре. То даже ако трябва ще ви демонстрирам как изгаря дървото. Ето ви това парче. Сега вече се е нагряло. Нали? Сега започваме да му намаляваме. Както и виждате на дисплея, намалява се. Даже ще го доближа, ако видите. Тъй, че не е загрял.
Става за груба работа. Включваме на второто. Увеличаваме. Това е увеличеното край. И изчакваме да нагрее. Засеща се. Още малко ще изчакаме. Виждате ли? Стойностите остават непроменени. Виждате ли? 200. Тук намаляваме. Вече не изгаря. Сега увеличаваме пак. Пак на 200. Ще изчакаме малко. Ето това показва, че си работи. Но то не е за продължителна работа. Така че става. Горе-долу бих казал, че става. Така. Махаме го това. Слагаме го на безопасно разстояние. Така. Да. Това го разбрахме вече. Това също го махаме. Нещо си мисля, друго, преди да ви опиша в детайли как се случват нещата, даже си мисля, че може да направим експеримент с това нещо. Това добре. Значи може наистина да го включа. Сега се замислях, че може и да го включа. Така. Слагаме го на... Некъде между... Хайде на 230 валта. Сега. Това по принцип е само за асинхронни двигатели. И само, че тук трябва много да се внимава. А това ще бъде пуснато предварително. Така. Слагаме го това. Загасваме лампата. Включваме. И преди да започнем се проверява с фазомер за пробив, защото това трябва да е много добре засемено. Започваме да грее. Даже не очаквах, че ще включи. Намаляваме на 100 волта. Намаляваме на 40 волта. Почти не грее. И с това става. Обаче проблемът на това нещо е, че никъде не се намира на български пазар. Даже и на вторичния няма да го намерите. Аз много се надявам това нещо да го намерите, защото това е един прекрасен уред и който върши изцяло професионална работа. Слагаме го на 240. Да го видим. Ето. Започва да грее. За последно направим пробата. Това беше. Даже повече, само така да го натисна до край. Обаче не е безопасно, защото може да се стопи това. Да, това може да се стопи кабела и не е добре да се увеличава на повече. Така, изключваме.
А винаги по навик, преди да работя с това нещо, винаги използвам фазомера. Така, направихме един кратък експеримент, че това може. Значи това става за четкови, става и за синхронни двигатели, електродвигатели. Например, ако имате някакво водно точило, те сега нещо друго, но много от водните точила нямат обороти. Там да се не включват, те всичките, даже и тормек няма, който аз го имам, точилото, то е само на една фиксирана скорост. И другото нещо, че при тези точила, водни точилата, те може да работят между 240 волта и изключват на 140 волта заради кондензатора. То трябва да се справа грешка. Някои кондензатори може да изключат на 80 волта, други на 140. Това е да го знаете. Така. Сега това махаме тук. И ще ми нарисувам една проста схема за това нещо. Така, пускаме осветлението. Сега ще ви обясня така много кратко принципите на синусоидата, как работи димер. Извинете ми, само че ми е такава удобно от тази страна, понеже аз съм сложил камерата по-така, съм я сложил. Така. Другото фотографа. Ще махна това. Защото то излезе така мое спонтанно решение да направя една проста схема. Така. Но пишеме тук. Приложение на трав с SCR димер, който ще бъде този. Огледайте го хубаво и сега ще разберем какво се случва. Тук имаме керамични кондензатори, което е добре, но само че са пропуснали да сложат поне един предпазител, но това не е болка за умиране. Така. Това е. Сега ще сложим така. Ще направим решетъчен изглед. Така. Искам да видите какво се вижда на осцилоскопа. Да кажем, тук е много. Тук 300 волта. Те всичките са минус. Тук 100 волта. Тук 200. 300. Така. Разделяме. Разделяме го. Пишеме така. Слагаме на. Извинявайте. Така само да сложа да е удобна камерата. Така. Слагаме на малки решетъчна мрежа. Това се наричат сектори. Слагаме тук. Но това е време. Секунди. Така. Тук ще бъде 5, 10, 15, 20, 25. Това могат да бъде много. 25, 30, 35, 40.
Така, сега наблюдавайте внимателно. Тук са три квадранта, т.е. се равняват всеки квадрант си е 100 волта и се увеличава с напрежението. Може да бъде 250 волта. Аз в принцип мога да го отбележите тук, но сега примерно ви давам. Сега, къде ще отиде? На десетката ще отиде. После другата ще отиде на 20-та. Така ще бъде на 20-та. После ще падне след 30 милисекунди. Тук някъде трябва да е. Така. Тук трябва да бъде. Дигаме малко. Тук е с 1/4 и трябва да падне към 15 милисекунди. Обаче трябва да мине през 10, което отива бавно, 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 бавно. Тук ще вземе тук 1/4 от напрежението. После ще се покачи пак тук. Ще отиде. Обаче трябва да внимаваме да мине през вещите. Токът, това напрежението се движи напред-назад. То не изтича както водата в маркуч. После внимаваме. Надолу отиваме. 35 милисекунди. Пак на 1/4. И се отива насам. Нас не интересува тази част. Така. Какво се случва, когато минават с молева с 220 волта и с молева? Това нещо ще се свали с 5 волта, 3 волта, то е различно. То много зависи от потенциометъра. Така. Какво се случва сега? Отрелва се. Виждате ли какво се случва? Режем. Това се нарича рязане на фазата. Така внимателно. Това някъде трябва да падне някъде на 24 милисекунди. Ще падне фазата. Повишава се рязко. После има спад. Тук ще падне. Продължава право. Нали? Трептеното. И изведнъж ще падне надолу. Ето как се получава тази синусоида. Ето това е много грубо рязане и затова няма да работя дълго време да захранвам други устройства. И това не вярвам, че това ще е 2000 вата, най-много да издържи до 500 вата. Другото нещо, тези китайчета не са много добре изпипани тук пътеките. Виждате ли тук, че сякаш е разлято от тук на другото, което аз сложих в оранжевата кутия. Нямаше това тук нещо с припоя, където е сложено. Тук тази част беше изтъркана долу, защото тук се вижда, че не е сложено. Но даже 1-2% имаше разлика. И другото беше, радиатора беше сложен, монтиран на криво. От тук тази част. А сега, ако да кажем, че искаме да е 4000 вата да издържи, значи радиаторът би трябвало да бъде колкото оранжевата кутия, която сте видяли преди това. Та много стойностите, поне с 50% за занижение, които ги продават търговците по Алиекспреса. Но плюсът му е, че тук има такъв блок терминал, който лесно може да се свържете и тук, ако се налага, можете да се коригирате. Обаче,
Това нещо само през осцилоскоп може да се коригира. И тогава можете да му следите коректно вълната, с колко може да се свали стойността. И почне тогава накрая с това нещо. Затова се използва за грубо рязане. Това беше от мене, така че до следващия път още нови неща ще показвам. Така че чао от мене. И до следващия път.